Следващата ни тема. Възможно ли е да се замразят възнагражденията на всички в бюджетната сфера, да се съкратят 20% от заетите в публичния сектор? Дори обещаните повишения на заплатите в МВР и в отбрана да не се състоят. Толкова ли е голяма опасността за бюджета? Ще говорим с Васил Велев от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Добро утро. Толкова ли е страшно, че такива мерки предлагате вие на практика? Замразяване на доходи, много свиване на разходи? Рисковете, за които предупреждавахме миналата година по това време, започват да се реализират. Ние към 30 септември имаме нечуван дефицит. 2,8, близо 3 милиарда. Миналата година беше порядъка на 800 милиона. По-миналата също. 21-ва бехме на плюс. Даже ковидната 20-та година бяхме на половин милиард дефицит към тази дата. Дефицита се трупа последните месеци. А ние още на 30 септември имаме близо 3 милиарда дефицит в бюджета. И това, което се очертава за напред, ако не се промени траекторията, по която се движим, без нови подаръци предизборни, без нови популизми. Само с гласуваното до момента. Само с тези до момента, които сме си позволили, ще имаме бюджетен дефицит от порядъка на 18 милиарда, т.е. 9% от брутния вътрешен продукт. Дали това е така или финансовия министър се презастрахова да няма популистски нови харчове, за да... Защото пък от друга страна тя обеща и на Джентилони, че ще спази 3%. Как така? Хем казваш 18 милиарда нямам, за това, хем спазваш 3%. За това алармираме, защото даже да нулираме инвестициите, ние до сега какво обяснявахме? Взимаме заеми, верно, много голями заеми взимаме, ама те са за инвестиции. Къде са инвестиции? Всъщност няма инвестиции. Обратно, инвестициите намаляват вместо да растат. И ние взимаме заеми и ги харчим за заплати и пенсии. Да. Добре, харчим обаче, за издръжка на администрацията. Вие насочвате вниманието към най-чувствителната сфера, именно доходите, дори там, където са обещани сега увеличения. Други варианти няма ли? Защото ние имаме прекомерни ръстове там. Ние имаме за две години ръст на пенсиите и в здравноосигурителните плащания с 36%. Както и да гледаме две години назад, от началото на годината инфлацията е 1,2%. Две години назад, август, защото последният измерен месец е август, да наваксваме, инфлацията сигурно е под 10%. Заради ниските нива. А ние имаме 36% ръст на разходи. За две години имаме 3,8% ръст на БВП и 36% ръст на разходи. Само за една година заплатите в сектор държавно управление са нараснали с 27%. За една година, пак повтарям, инфлация от едноцифрено число. Оттам ли идват тези средни стойности, които показват как са нараснали заплатите? Много хора в частния сектор викат, ама къде са тия заплати? А те са в публичната сфера или по-високите? В публичната сфера, в държавния сектор имаме 27% ръст в държавно управление, 26,5% ще се стигне ли до увеличаване? Всеки се кълне, че няма да вдига данъците. Никой няма в предизборна кампания да ви каже, ще уволня 20% от заетите в министерствата. Понеже никой няма да каже, го казваме ние. Нека ние да сме лошите. Ние имаме една много натежава администрация. Населението намалява, а чиновниците, които трябва да обслужват това население, растат. Вижте, ние имаме прекомерни ръстове за чергата, която имаме. Сме в криза, която не се артикулира изобщо. Това са гласувани неща. Втора година индустрията е надолу, с спад. Двуцифрен спад. Ако оставим сектора отбрана, отбранителна индустрия, всички останали сектори са на минус. Обаче, господин Велев, за да ни разбират съвсем в конкретни примери нашите зрители, вие какво си представяте? Представяте си, че през юли до година пенсиите не се актуализират по швейцарското правило. Представяте си, че заплатите на военните и на полицаите с 30% ли трябваше на военните да са 30, нагоре? При полицаите не се вдигат. Нека да ви кажа, имаме най-голями разходи като процент от брутния вътрешен продукт за сектор сигурност. Най-голями в Европейския съюз. Тоест ние имаме един много натежал сектор сигурност, където могат да се направят съкращения. Ама за отбраната казвам, че трябва даже да растат разходите заради обстановката около нас. На 2,5% да се качат, половин процент е 1 милиард.
къде ще расте тези разходи повече? Кой ще плати сметката според вас накрая? Извинявайте, това ли е начина да се въоръжаваме? Ще воюваме ли? Ще харчим като за последно. Утре ще направим, ще ни вкарат във война утре и ще анулираме всички дългове. Понеже са гласувани повечето харчове и са заложени, кажете според вас, кой ще плати сметката? Ще се изтегли кредит ли? Какво ще се случи? Нека се учим от грешките на другите. Какво стана с Гърция? В началото на века Гърция беше 70% от средноевропейския стандарт. Като БВП на глава от населението по паритет на покупателна способност. 70%. Сега са 67%. За 20 и повече години те са слезнали надолу. Ние бяхме на 28% в началото на века. Сега сме на 64%. Т.е. с една разумна политика, макроикономическа, ние сме се качили от 28 на 64, а гърците тичат срещу нас, както в този анекдот. Може ли да не е така? Искаме това и да направим. Най-накрая спират да ни дават заеми, защото те вече не могат да бъдат обслужвани. Идва Международния валутен фонд и казва, ще ви рефинансирам заемите, ако намалите минималната заплата, ако намалите пенсиите, вярно ли е това, ако продадете държавни активи като енергетика, земеделска земя и така нататък. Това ли искаме да се случи? Може ли да не е това? Това е някакво пиянство, след което ще има много тежък махмурлук. Да, грозна, неприятна картина, чертаете, ако се случи от там. Моя въпрос е, може ли да не е чак с така най-голямата тесла? Да не се замразяват всички увеличения на заплатите, речем, в Министерство на отбраната и в МВР, а, например, да се реформирате тези хора, които, например, сектор, са пенсионери и взимат заплати. Чувате да ли какво ви обяснявам? Заплатите в реалния сектор са намаляли, не са се увеличили. Това, което отчита ръст статистиката, е поради следното. Да, ръст в публичен сектор, ръст на минималната заплата за администрацията и съкращаване на ниско квалифициране. Въпросът е как да стане? Как да стане? Какво си представяте реално? Защото 20% съкращение аз не очаквам от нито едно правителство, сглобено, полусглобено, разглобено. Ние сме написали замразяване на разходите, съкращаване на персонал, който може да отиде в икономиката. Имаме натежава администрация. Това не се ли вижда? Имаме натежал сектор за сигурност. Там има прекалено виждат много чиновници. Виждат се политици, които няма да ги съкратят. Те си пречат. Виждат се политици, които няма да направят това. По-скоро ще спрат на общините парите за ремонти. Или капиталовите разходи да се свият много. Това със сигурност ще се случи и тази година, за да натъпчем дефицита в рамките на 3%. Ние се пазихме от инфлацията, за да влезем в еврозоната. Сега ще излезе, че няма да може да влезем, защото ще имаме прекомерен дефицит. Да. 9% ДДС е за част от бизнесите. Трябва ли да остане според вас? Позицията на Асоциацията на индустриалните в България е за неутрална еднаква ставка за всички. Не чрез данъците трябва да се прави социалната политика. Да, трябва да се събират данъците. Да си бъде 20, а не 9. Ефективно, точно така. И с събраните данъци да се прави социална политика. Да се подпомагат само нуждаещите се, а не всички. На плоския данък никой няма да постигне, нали? На плоския данък той е пропорционален. Не е плосък и не трябва да се пипа. По-скоро трябва да има възстановяване на взет данък за ниско платените, за социално слабите. Вие не вярвате, работещи, че множество малки мерки могат да помогнат така, че наистина да не се стигне до голям дефицит? Смятате, вижте, че решенията трябва да бъдат при 200 милиарда радикални. БВП 3% са 6 милиарда. А тук имаме очертаващи се 18 милиарда. Ние трябва да съкратим 12 милиарда разходи, защото приходите няма как да ги увеличим. Вече обещано и гласувано. Така ли? Точно така. И заплатите на учителите? 21-22 година имахме растяща икономика. Имахме индустрия, която бумтеше. Сега е надолу втора година. Има компании с спад от 50%. Добре. И това е една друга ситуация, която трябва да се разбира. В криза сме. Това не се артикулира. Ние сме в икономическа криза. Ако направим сега и финансова криза, ще задълбочим допълнително тежестта на икономическата криза и ще бъдат последствията много по-тежки, отколкото тези, които ние сега предлагаме, а именно замразяване на публичните харчове. Разбрахме ви, господин Велев. След вас в студиото влизат политиците.